на YouTube, цъкнахте заглавие Роксана. Не ви съдя, но... Защо ли? Ето е Роксана. Аз съм Роксана. Значи, днес ще говорим за съветите ми и чалга песните ми. Има хубав ръж и грим. Гътна моите чалга песни ще бега чуя на масино на нея лавено. Иде? Нека пак да извикаме ония идиот, който води това шоу. Латка е! Я говорила много глупости, докато ме нямаше. Както и бе. Днес ще говорим на една много важна тема. Наистина важна. Колко мразим в поп-фолка и чал певиците като Роксана. Значи, първо тяхната музика е нещо като това. Ла-ла-ла-ла-ла. Кой хареса това? Не и аз. Пък много ме дразнят някои. Той не е ръкавица, и аз ръкавица, едни слушалки, набили го до край, като ли си почна да стълника, а музиката им се чува на 100 метра от тях. Това ме побърка. В този пиеш, който яката ме побърка с чалга певиците. Как ги търпите? Как ги търпите? Аз съм едра. Сега ще ви покажа някакви чалга случки. Ще ме горе какво искам да ви кажа. Ако вас нещо яката ви нерви, може да го споделите тук долу в коментарите. Тук. Погледнете. Тук. И също да видите моята блог страница във Facebook. Това беше от мен. Абонирайте се. Ще ме горе какво искам да ви кажа. Ако вас нещо яката